Да. Много съм добър. Наистина и Христото лъвковани. Такива ми ти работи. Не напразно казвам, че днеските деца не знаят какво е истинска игра. Тя ми кажи си къде и на какво играят. Вкъщи пред компютъра или телевизора. Страшни игри няма, защото далек дигите се четете. Как няма да говорим, че днеските деца сте такива юнакива? Малко по-ядете бие, малко. Госпожа Данчета, не на домашното насилие, защото вече сме били големи личности. Големи, пак и личности, големи са ми само устите. Още каза, че... Човек не може да вземе думата от вас, все много знаете. Взимай топката и пак ще играеш навън. О, стигнах пак кръв. Стигнах да пия поредната порцията. Nossa, você está